Авиацията е нейна сбъдната детска мечта, а в небето се чувства свободна. Вече 15 години Дана Прихова е стюардеса в националния авиопревозвач. Започва когато е едва на 19. Дами и господа, добър ден! Добре дошли на борда на Airbus 320, изпълняващ редовен полет номер FB461 на авиокомпания България Air за Амстердам. Макар да е дипломиран инженер, авиацията е онова нещо, което кара Дана да се усмихва. Аз също от дете израснах с любов към авиацията, тъй като баща ми беше борден инженер, беше летец. Впоследствие това се транслира като моя професия. Първата си мечта, която сбъднах. И до днес не съжалявам. Облечете жилетката през главата. Затегнете колана около талията. Дръпнете червената пластинка, за да надуете жилетката само при напускане на самолета. Дана споделя, че професията й на пръв поглед изглежда доста привлекателна и бляскава, но зад красивите лица на стюардесите стои нещо съвсем различно. Понякога зад усмивката на една стюардеса може да се крие мъжеството на цяла армия, защото понякога нещата могат да излязат извън контрол и ние трябва да спазим личния си контрол, за да не го предадем на пътници. Именно ролята на стюардесата е да отговаря за безопасността. Един самолет, независимо от своя пътнически капацитет, трябва да бъде евакуиран за не повече от 90 секунди. Ролята на стюардесата тогава е една процедура на евакуация. Защото два еднакви полета няма, дори екипажът и самолетът да са едни и същи. Доста неприятно за нас като кабинен екипаж е често събитие някой от нашите гости да се почувства зле. За щастие пък имаме оборудване на самолета, имаме дефибрилатор, кислородни бутилки. Самите стюарди и стюардеси се обучават всяка година на първа до лекарска помощ. Нашата функция е да оценим един медицински случай, за да видим дали той може да ескалира и дали трябва да се катне аварийно. На борда на самолета обаче има и приятни изненади. Имаше един 8 март, в който един господин подари прекрасно красива орхидея на всяка една от нас. Днес Дана ръководи 4-членен кабинен състав. Признава, че това, което я зарежда, е динамиката и красотата на света от високо. Вече 15 години летя, но не спирам да се впечатлявам на тази перспектива, погледната от птичи поглед, защото тя е съвършено различна. Извисей на горе винаги играе слънце, залеза изглежда по друг начин, луната изглежда по друг начин. Един различен свят. Мечта е за свят, в който жените са свободни да избират и да могат да реализират мечтите си. И гордо признава, че професията ѝ е дала много увереност и не само. Един букет от качества, които всеки един от нас култивира. А взели ти нещо? Не мисля, че ми е взела, защото аз доброволно съм го дала. Дала съм умора, дала съм ранни ставания, но това не е взето. Това е дадено в името на някаква идея. Идея, която осмисля целия й живот. Погледът на една стюардеса не може да бъде устремен само към небето. Ние сме длъжни да гледаме и към земята, защото рано или късно кацаме и се завръщаме в нашата родина. Именно това ни носи радостта, където и да сме били.